Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Достоян БГ и днес ще ви покажа къде се намират някои известни коли, като Адра, който сега отивам да ви покажа къде се намира. Ще направим едно състезание с Адра. Ще повярвате ли тази кола е със задно предаване? Направо. Не. И тук се намира така наречения Адър, който в момента го няма. Изчезнал вид. Типично за Кокомет. Това е Коко плюс мет равно на Комет. Коко това да и нужби. Мале, шхвост го. Таз бракма. Таз бракма много хубава. Обаче. Yo unos casinos. Unos casinos para tu patero. Ya está subido. Ако не ме чувате, пишете в коментарите. Не. Тенгам тази кола прави едно състезание май с нея. Bodywork. Така, бъмпер така. Engine така. Опа. Lex and play. Cup. Lime green eye. Solid cage. Spoiler. Cara, eu tô me trauando. E tu igual a matar com a máxima espião. Suspension, mai nisko to. Race transmission, turbo tuning e acceleration. Bulletproof e launch. Така. И просто лимузини. Така. И сега тунинг на макс. Сега той бебче дали ще прави така на дрифта. Малко е гаден заради спойлера. Бебче вече направи много така. И състезанието ще бъде в другия клип.
И така, хора, ще я закарам в къща. Ай, пречо отивам. За хората, така не знаят как се прави дрифт с сато, ако играете на Xbox 360 или въобще на Xbox. Защото Xbox-овете малко са замрели, но... Защото вече ютуберите си имат с някакви яки конзоли и компютри, брат. Направо търпър. Това. Хора, пишете в коментарите какво искате да правя. Относно човека, който споменах в началото на клипа, страницата в YouTube е Марио Стиров. Bitches Motherfuckers. И караме в гаража и Finish Line Bitches. Finish of the clip Bitches. И Finish Line Bitches. Почти. Направо Finish Line. Често навколо потрошен. Но той е като стар вече. И хора отивам да запазя вече. И хора, това ще бъде всичко от мен за този клип. Казах да абонирате се за толкова, за всеки бе. Казвайте на приятелите си да се абонират. Както те да казват на техни приятели, те да казват на техни приятели и така нататък. Това ще бъде всичко от този клип, ще се видим в следващия. Абонирайте се за мен и чао!